Защото те не влизат само сирийци, афганистанци, Те, които могат и да направят. талибани, не знам какво те е потерно. Но хора трябва да се дава шанс. Ако стана кметски наместник, нали, да се докарат тук хора, които от Сирия, да се заселят, искам да се оживи. Тук иска Иван да вкара сирийци. Аз не съм съгласен. Защо ще ги вкарва тук тия сирийци? Защо? Не стигат вече дърварите. Номер 8. Другари и другарки, искам интернет за всички. Както е в Русия, както е при Путин. Има комунизъм. В който се задушиха 71 емигранти в Австрия. Това обявиха австрийските власти на извънреден брифинг. То деца има ли умрели? Има, нали, това казаха, да. Това са хора убийци. За мен. Аз не съм го искал така, но така стана. Къде отивам? Какво правим?